Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Contraband Police. Преди да започнем с играта, ако желаете още видеа на нея, не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Помням, че на 29 април в Paradise Center от 10 сутринта ще бъде премиерата на книгата ми Светлината за цянката. Идеята за книгата дойде от 10 годишнината на канала ми и в нея, освен че споделям абсолютно всичко за работа, поделям и адски много неща от личният си живот, които досега не съм споделял пред камера. До цяло съм вложил адски много труд в нея, тъй като периодът, който ми отне да стигнем до публикуването, бе 8 месеца някъде. Така че сигурен съм, че ще ви хареса за хората, които ще си я вземат. А това ще може да се случи на премиерата на книгата, както вече ви казах, на 29-ти, а на малко по-късен етап ще може дори да си я поръчате, ако не сте от София или не дойдете на самото събитие. Освен това, заедно с нея ще има и адски големи раздавания, които обаче няма да спойлвам. Едното, което ще бъде на 24-часовият лайв, който е веднага след премиерата на книгата, е на стойност 1200 лева, а другото е близо 3000. Но за по-голямото ще трябва да присъствате на самата премиера. Така че ще ви очаквам, а сега ви пожелавам приятно гледане. Предния път сме завършили тренировката. Чудно! Глава втора. Fake Hell. Трябва ли да се притеснявам? Добре дошли, Акаристан. А, вече разбрахме откъде сме. Чудно. А, тъй. Имаме вестник. Организация от кралство Еркей е било хванато да подпомага национални врагове. Така като гледам с оръжия. В западната част на държавата ни е имало тежък порой и големи наводнения, които са причинили доста щети. Имаме удивителна нова забрана, която е между гражданите на РК и криминални групи. Правителството е забранило пренасянето на каквито и да било стоки от държавата и шофьори, които носят каквото и да било от РК, им е забранено да влизат. Така. Търсим клас с номер ХК, какъв с еркейско гражданство и шофьор на 36 години. Добре, първият да заповяда. Този приятел с номер ПСВ, който има ли символи на змия? Ами няма, добре, под капака може би. Чисто е. Документи за проверка, ако може. А, благодаря. Я да видим. Човека на снимката не е той. Името съвпада. Това съвпада. Годините 38, добре, това не е нашия човек. Валидно. Само че снимката не съвпада с него. Това е друг човек. Съжалявам, приятел, няма как да те допусна. Са, наживо може и да стане. Но в играта трябва да си едно към едно. Тъй че... Обръсни си брадата от снимката. А така. Перфектно. 100 долара. Следващия. ХК. Здравей, приятел. Вече знам, че трябва да приготвя белезниците за този пич. Шолек. По гумите, аха, тък му щях да кажа, няма нищо съмнително, но... Даже ме напсува. Гледай какво става, мали колко пачки. Пич, я слизай от тука, да не те кола и тебе. Слизай. Вънка. Тук има ли нещо? О, гледай къде ги крие. Бизерник, за малко да не ги видя. Ой, и тука ги е залепил. Твоята сенка откачена. Изобщо не очаквах там да има такива неща. Тъй. Белезиците. Влизаш на топо, не знам за колко време. Опаля. Тези неща да ги оставим тука. Да вземем и малко пълнители, тъй като нямам патрони в пистолета. И ако тръгне някой да ме стреля, ще загазя тежко. Да прегледаме все пак и чантите, тъй като може да е скрил още. Няма. Добре. Не се е постарал да ги прикрие хубаво.
негов проблем. 540 долара, бомба сме. Следващият автомобил, този с номера вече е оправен, сега търсим от Аркей и 36 годишен. Ало, предния му прозорец е счупен, но все още не сме стигнали на туториала за колите, между другото. Така. Да запишем. Тук нямаме. Слезте направо, ако обичате, че ти е отзад малко трудно. Ще ги извадя, ако не слезете. Добре. Няма нищо скрито. Едни документи. Благодаря. Вие сте. Името ви отговаря. Това отговаря. Паспорта. Годините. 34. Не е това нашия човек. Това е валидно, това е валидно. Само че е от РК и носи багаж. Много лошо за него. Не е направил нищо. Всичко му е както трябва, ама... За съжаление имаме забрана. И той ще бъде първият нормален гражданин, който е с отхвърлен достъп, за жалост. Така, цъкаме това и отказваме достъпа. Съжалявам. Еми, знам, гадно, ама... Не го определям аз. Следващия... Охо! Той, какво носи, бе? Я чайте да им дали това ще е както трябва. О, добре. Всичко е точно. 600 долара вече. Аз не видях дали мога да трейдвам с него май. Здравейте, господине. Направо слезте, че не мога да ви видя от тука. Едни документи само. Илиот Сабик Сараща. Благодаря. Ето спат на РК. Вие сте Богослав Борисов. Абе, спри да лафиш, бе! Акаристан. Ти си от нашите. На колко си? 46, добре, не ми вършиш работа. 22 май, 5 октомври, това проверих ли го, не знам. Чайте да не използвам толкова много, че накрая ще се наложи ръчно да ги проверявам. Тази музика ме навежда на мисълта, че може да има нещо скрито. Всичко му беше точно, нали? Богослав Борисов. Само багажа да разтоварим. Първо разтоварам и след това ще записвам. Е така, милите кокошчици. Давай са. Опаля. Набързичко. Така. Готово. Да сравним. Три кокошки, добре. Някакви символи. Няма. Всичко е точно, всичко е точно. Така, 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 така. Кокошките не мисля, че трябва да имат някакви проблеми. Моли да търгувам с тебе. Не, не искаш, добре. Еми, аз мисля, че тоя пич трябва да бъде допуснат. Не виждам никакъв, не виждам някакъв проблем. Качвай се, чай да му натоварим стоката. Да. Нито годините, нито гражданството. Последно само да прегледам за някакви символи, може си някакъв много добре скрит. Еми не си, добре. Пуснат си. Честито. Айде да видим, че тук проверката беше доста голяма, искам да видя дали съм се справил като хората. Добре, получихме ачивмент. Следващата кола, и то това изглежда е последната. Така че тези все още ги търсим. Няма да видим. Ай, тази гума малко спукана ми се струва. Така. Да отворим, ой, тука много багаж, бе.
Много, много багаж. В тавана няма нищо, всичко е чисто. Добре. Едни документи. Ама я слез направо. Да видя тук какво става. Добре. Добре. Няма за какво да се притеснявам. Мога да трейдам с този пич. Я да видя какво купува и... какво продава. Водка 35. О, много. Туалетна хартия на по 7. Не, туалетната хартия... не, ще купя. А за водката... ай, не, я ще купим. Така или иначе имаме пари. Така, да ти прегледаме сега документите. Окей. И носи багаж. Лошо за него. Името му съвпада. Всичко е точно тук. Тук всичко е точно. Реално в момента като гледам ни тестват. Просто да проверявам националността. Добре. Сега да записваме. Така. Това е всичко. Знаци... няма. Еми, качвай всичко обратно. И да го връщаме. Съжалявам много, приятел. Така е най-гадно, когато трябва да отказваш достъп на хора, които не са направили нищо. Чакайте, че щях да му позволя достъпа, без да искам. Да мала. Е, прочети е там. И ще разбереш защо. Има ли още коли? Няма. Май, ще ходим да спим. А пине ми ние малко вода. Да те гумите наистина са му спукани. Окей. Чао-чао. Работни етап съм. Идеален работен ден. Атма оба... и това е всичко за днес. Мисля, че е добре сега да откарам нещата от склада. Че са наистина много. Гледайте какво става. Ей, тия да ги вземем. Мале, аз не мога да ги събера. Ето така. И... затворниците. И тях да ги закарам. Чири, че нямам място. Утре, ако трябва да залавям други, ще си бере лайката. Затъгнете кланите, че не мога да шофирам. Надявам се никой да не ме напада още. Какво казах? А някой от заре се обади, че жена му ще го убие, когато разбере. Лошо, лошо. Тука сега за какво е? Шефе? А да? Аха. Товарш на работ. За контрабандата. Вас похвитили адровни контрабанди. 900. Падна ми вратата. Айде. Пристигнахме, момчета. Ей, сега ви оставям. На бачкате. Така. Добри ден, добри ден. Разтоварваме. Охо, колко кинти. Палим. Разполагаме с кинти. Май, щях да се ударя. Аз се ударих. Представяте ли си до края на играта още колко неща ще забранят и ще допълнят за проверки? Като едва на третия ден вече имаме забрана за... влизане от определена държава с стоки. Здравей! Я да видим какво можем да си купим от тебе сега. Оръжия. Шотгън или субмашин гън. 1300. Имаме и гранати. Дай помпата. И малко амуниции за помпата. Ето така. Да видиме. Надявам се да ми свърши работа, че за другото пари нямах.
Дали са още тука? Да! Мама мия! Добре, че са криви. Обаче колата ми стана паприкаш. Това май е свален. О, да! Айде, долу! $70. Мога ли да ги лутна? Не бяха толкова трудни. Дап! Мога да го претърся. Или да го издърпам на някъде. Къде отиде, бе? А, няма що, много го дръпнах. Ще го оставя тука да гние. Ще отгъна му. Оле! Платихме някакви такси. Ужас! Най-лошото! Спукаха ми гума на колата. Ще трябва да плащам и за нея. Давайте да се връщаме и да спим. Хубаво е, че има такива евенти в играта. Разнообразяват. Давайте да спим в тази наша мизерна каравана. Дано с времето мога да я подобря. Да не би да стане нещо през нощта. Ноуп! Здравей, слънчице, отново! Да. Имаме ли писмо? Не, това е старото. Днешният ден, като герам, ще бъде обикновен. Само, че още издирваме тези. Така че... предполагам, не ще хванем някой от тях. Или ще трябва дори да гоним, не знам. Сега ще разберем. Ето го и първият господин за деня. Уу, топ лавичка. Уф, така. А дайте. Да прегледаме гумите. Една спукана виждам. Отзад. Всичко е както трябва. И тук е както трябва. Вече то вас заруптанечко? От капака няма нищо. Е до вас. А е, то с какви ги говори, бе? Искаш да трейдваме, какво искаш? О, туалетна хартия продава за $3, знаех си, че ще набутам. Картофи за 13, купуваме. И иска препарат и водка за... $70 за водка, моля. Продаваме веднага. Не знаех, че е толкова скъпа водката. Така, и от това ще направим пари. И от водката ще направим пари. Чак ме яд, че не купих повече. Айде! Заповядайте две бутилки и от тези. И нов ачивмент получих. $500 си. Направихме отново. Аз документите още не съм взел. Така. Благодаря. От Еркей. Азмат. Мухадов. Така. Години май старичък. 43, да. Септември, май месец. Ми. Има някаква информация за някой, ама аз тази информация май не аз знам. Не забелязах никъде да е белязана та слада. Така че го пускаме това пич. Така, заповядай. Акаристанска. Отлична. Да. Отлична. Айде, си затвориш и вратите. Не, сега ще ги откърти. Добре. Не сме объркали нещо. Мен това ме притеснява най-много. Какво е ме отзад? Някакъв контейнер, моля. Благодаря, той направо си ги даде. Същия пиче. От Еркей. А, така, супер. Няма да стане работата. Все пак да проверим тези неща.
години. 40. Така. Веч това са хандлу? Единствено ще свалим. Акро нормай е с мен от сад. За да проверя за символ. Че мога да изкарам някой лев, ако го арестувам. Така. Вътре. Празно е. Добре. Еми, давай. Връщай стоката. И пича да си ги връща откъдето ги е взел. Чао! Това ще важи, нали? Чай да не съм го върнал без да има за какво. Следващия. А, то се разхожда бавничко и го троли. Мали, то се без катализатор. Идеално, скоро ще вдигнем ниво. Здравей, другарио. Документи, ако може, иска да трейдваме. Какво купуваш? Кафе на 14. Ау. Това много скъпо бе. Това ще ти го продам. Ма кафето няма да ти го купя. Цигарите ги купуваш за 19. Добре. Аз всъщност какво имах? Чайте, че забравих. А, туалетна хартия. Той купува туалетна хартия. Картофи. Минус 5, ако му ги продам. Няма да продаваме, значи. Трябва да купувам по-ефтино в този случай. Той ги купува на 8. А, туалетната хартия. Еркей. Години. 32. Не е нашия човек. Несъответствие в имената. Октомври, ноември, добре. Аларм! Ми стали на падния! Всем бойцов, это оружники! Атака? Мора! Какво стана, бе? Мама мия! Е, това не вярвах, че му остане. Боже господи! Мама мия! Този помпа стреля отдалече. Ай! Добре, добре, добре. Избихме ги. Мога ли да ги лутна сега? Не, не спаунаха. Възнаградиха ме с $500 за тази моя проява. Чудно! Готино, готино. Здравей, дядо. А онзи пич направо си тръгна. Това го продаваме. Пакети кафе. Имаме ли такива? Не, кафе нямаме. Продаваше водка обаче. А тя вървеше скъпо. Охо, това продава много ефтино. Добре. Цигарите, ово, цигарите, не, никакъв шанс. Ето атабар с интересен. Така, документи. Благодаря. Да проверим гумите само. Ой, аз направо се качих. Така. Абе. Стига си дрънкал, моля ти се, дядо. Я. Жабките мога да отварям. Да видим документите. Уай, не! Защо се казваш така, бе? Милия дядо. Отговаря си, отеркее. Само, че е стари чък на 45. 30 септември, 8 май. Това. Добре, всичко е точно. Еми, свободен си, мога да потегляш. Още колко имаме? Още един автомобил. Бе, тия май няма да ги хванем и днес.
Така като гледам как е тръгнало. Ну, пропсай, Рай. Ето наш е бил барс на контрола. Работа ето му. Повисиха ме! Мога да викам Влад? Моля? Него дай нара. Как става това? И кой е Влад? Я? Чакайте да видим. Аха! Мога да си поръчвам. И мога да си подобрявам превозните средства. Супер! Я да видим. Ау! Да дойдат да ми съберат нещата за $200. Без да се разкарвам. Игор Ацаров или Акаров, не знам. Добре! Така няма да си губя времето, но... Трябва да ми дават повече пари, че иначе... Не си заслужава. Сега това трябва много хубаво да го гледам, защото е просто гигантско. Гледайте, какво става? Мама мия. Навсякъде може да има скрито нещо. И от тази страна да погледнем само. Добре. По гумите е чисто, тук е чисто. Така, отзад също. И този сега ще бъде от Аркей, нали? Почти съм 100% сигурен. Не, Акаристан, бре. Добре. Андрей. Всичко точно за момента. Така, годините. 39. 8 май. 18-я. Мех. Това не е валидно. Ще трябва да го връщаме. Но все пак... Нека свалим. Може да намерим нещо. Гледайте колко много стока е докарал пича. Все някоя може да бъде белязана. И да се надяваме, че ще го арестуваме. Добре, за момента няма такива признаци. Тези хладилници. Няма нищо. Ами тук и тук няма. Еми читав граждани на маслошка смет. Забравил е да си поднови документа. Тъй, няма други хора. Айде. Чао. Ама не се знаяш, Диня, че само пита защо. Бих казал два идеални работни дни. Свалихме доста престъпници. Свършихме перфектна работа без никакви грешки. И туем. Какво трябва да правим сега? Ми да спим. И тъй до тук приключваме с този епизод на Contraband Police. Играта става все по-интересна. Надявам се да очаквате с нетърпение следващият. Ако е така, не забравяйте, разчупите лайкбутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.